Сега само да довършим едно нещо. И аз лягам само. За Испания. Ето пак формулката за полицаите. Виж съдебен съвет, лидери, rich people, значи лидери, богати хора, полицаи, виновни, 3-4 е за Испания. Формулката от 320 хиляди полицая, 1/15 е коефициента делиш, взимаш всички полицейски участъци в цялата държава, 6000 на брой, 5600 са. Да, 300 хиляди полицая или 320 хиляди полицая, може две формулки си направиш. Космическо медицина. Да, само да продължим. 320 хиляди делено на 15 става 21 333. 21 333 делено на 6 000 на участъците там, или 5600 ако са, 6 000 колко са в държавата ти, се получава 3,55 или 3-4 полицаи са ти виновни в цялата Италия, която е от 320 хиляди полицая. Тъй, че мачка и там, няма да сдаваш. Виж съдебен съвет, ти трябва, виж корт ти трябва, да. Виж съдебен съвет, адвокат ти ги имат и видях, съдите там френския политик с Ливан ли беше, там не с Ливан, ами от Зарел с държава, там под Средиземно море. Да, мятай ги там, те са богати хора и какво е то, лидери, турски лидери и богати хора там някакви, да. Значи за Испания, за облъчването е космическо, според мене, съм си написал аз, в медицината, пак израелци, пак турци, пак там, кой знае какво има в тази Испания. Да. С шлема съм аз направо. За облъчване. Да. Best regards to one American small children. first time I see this one there. The internet, but I know already. Fuck. Yeah. Значи, космическа медицина, значи медицинско ще е облъчването, наполовина с облъчване. Наполовина са облъчвали. Наполовина са облъчвали. Един вид малко са облъчвали. Добре, писал съм. Значи, на крампи е. Крампи. Испанското е на крампи. Мускул тук. А в Централна Европа, малките държави, деца, са на сърцебиене. Тук, ама то не е сърцебиене, ме е тъж час. И ти си въобразяваш, че е сърцебиене.